Значи 86,5. Сега е стигнал ли? 86 е сега, приблизително. Трябва падне под на 85 може да падне и тогава е това. Кой викаш заби на средата? Бай биткоин. Биткоин. Айм пари. Защото сега ще харчим. Какво хапваме тук? Как се нарича това? Покачия. Покатия. Фокача? Ти нещо друго ми каза, бе, лъжец. Аз те излага. Нещо писточелина, нещо такова ми каза. Писточелина. Ragazzi! Ragazzi, Pocecli! Cecli campioni! Campiones! Все още сме в Италия, обаче след малко минаваме 12 км тунел и влизаме във Франция. Жутем, Жумапел. Ние тъпо проверяваме тук чеклиста на хотела. Няма снимки, тук има само чекчета. това са етажерки. Сега мога да видите стаята. Малко е като каюта, ама какво правиш? Може би това е 1, 2, 3, 4, 5. И казваме добро утро от нашата скромна стаечка, от нашата каюта. Добре спахме. Доп! Доп! Делта Форс! Една филийка с пастети суджуци. Момчето няма коментар. Той си такъв момчето. Той си такъв момчето. Чай сега покажем на хората. Момчето! Каповерде! Емпорио Зорани! Ей, тук някакви скиори тръгват вече. Вал Торенс, температурата на въздуха е 5 градуса. Адреналина е на 200%. Финансите са на 0. Газ. Ако обърнеш, виждаш ли колко е дълго от това? В смисъл? Колко е дълъг лифта? Дали сме много далеч все едно? Ама сме го края. Добре. И аз се виждам до края. Знам, че имам време да снимаме на парче. Вече сме на първия лифт. Ще похапнем, монтираме GoPro-то и започва едно бясно каране, братче. Търкалях се брутално. Направо паднах 2 пъти, бати майката. Да, брат, ама то много лесно, човек. Давайте, ама.
Ето тук да видят малко да опашка на Плейн Зут. Да видим да не сме. И сега ще ударим ние Гермайстър, ще стира, както каза. Лифта. Бате, ще бутим ли по-едно Гермайстърче? Плейн Зут. Трябва да го снимат. Ооо, забрал. Иво, идва ли? Да. Добре. Вистелио е там някъде долу, виж го е, по там е. Бат, това камъня в пистата. Стаско има чорапи на Динки. Само така, като видях седалката, че е вдигната, викам, ще се преместя. Преместих се и Оля го гледам, че чете вестник нещо.
Дето трябва да спре лифта. Тотално И после викам чая са да се. Днеска как тежко се прибих на лифта и качулката ми остана там, скъса ми се якито. Толкова хубаво яки или силно. Аз накрая точно ме цъкнах и там паднах по гъсна да се изпрех. Да, тримата сме някакви. Аз викам, брат, то с кога ще спре лифта и по-да знам, че той просто няма да спре лифта. Аз го гледам, той Стаско крещи някакъв, няма седалки! И гледам брат ми, кой не излиза. Ама аз гледам банката. Банката вика, какво става? И в същия момент ти си пред мен е легнал. И аз съм някакъв такъв трудно да посегна да смъкна седалката, защото ми отне време да загрея какво се случва. И ти вече си легнал пред мене, брат. Нямаше абсолютно никакъв смисъл да я смъкна. Накратко Стаско насъбра каткеги на лифта. Ти видя ли го, Иван? Нали? Оле, с тебе тръгна, бате, по стръмното. Ооо, това е много яко. Нека се ефам, нека се ефам. Това е добро да е, ба. Естия. Те сега представяш да не кажа, че баваме с вас, брат. Много е добре човек тук. Брат, да сте пусна меди, бе, брат. Защото ти слушаш, е луд. Курчавел! Какво направих, че хора? Аз за какво пусна да записваме? Ай, Иванка, давай! Оп! Его, Иво. Айде, дайте! Дайте му лекичко обаче! Ето, kind gesture. Браво, Ванка! This the way. Браво е! Уй! Извинай, Иванка. Как ма? Ами... Ето просто да го фърна малко. Без да искам. Да, не трябва, нали? Или не трябва? Аз ме взел този пуп бургер. Ама той идва с пържени картофи, нали? Или? Ще ли че идва с пържени картофи? Ама може и да идва, защото виж как лоша е там. И това е положението. Седнали сме в... Даже го питам. Как беше, бе? Куп 72? Стейкхаус. Куп 72. Може да кажа нещо? Да. Според мен ни мирише чорапите си тук, ама... Да. Ние хапнахме преди да дойдем тук. И сега ще го караме по-полека, ще го караме тук. Няма да е хич по-полека, ще има фунджу, ще има биф конфит. Взях една консерва русенско варено.
Искам ли коментираш? For me and for them too. Какво си поръчали? There are 3 beef confits. Oh my god. Fondue, mon dieu. Fondue for you? And the fries are for the beef confit. Аз така и ти картофки ми донесеха. Чакай,